Икономии на електрическа енергия в община Велики Преслав заради драстично увеличените сметки за ток. Консумацията в административната сграда е сведена до минимум. Най-голямото разходно перо обаче е уличното осветление в града и селата, а решението да се премине на режим. Направихме среща с кметовете на малките населени места, бяха обсъдени евентуално мерките, които биха допринесли за намаляване на разходите за електроенергия. Планираме основните улици да останат с постоянно електроподаване, като там са свързани по-големия поток на хора, близост до детски градини, училища, ясла, местата, където имаме нощни смени, където работят хората, а в крайните квартали да имаме ограничение на електроподаването, като в периода между 23 часа и 4 и половина сутринта ще бъде спирано уличното осветление. В зимните месеци Пестелило ще се ползва отоплението в общинските сгради, като ще се спазват параметрите за температурен комфорт. От Националното сдружение на общините вече излязоха с предложения за спешни мерки от страна на държавата, включително и компенсации, с които местните власти да бъдат подпомогнати.